Окей, ами, естествено, че при мен е при кой друг. В смисъл, абсолютно винаги идва при мен или се обажда, или просто намира някакъв начин да се свърже с мен. Аз отивам при Мечо. Казва се Твинкъл и го познавам В още момента казва, че ти идваш при мен. Не, аз отивам първо с... Добре, първо идвам при теб, после отивам за съвети при мечето ми Твинкъл. Познавам го още откакто тати ми го подари. И то бе. Той е много добър с най-всичките ми тайни. И много секси. И спа с него. Ама днес ще спа с Емилия. О. И да, аз много ви обичам. Не. Аз съм много нещастна, всъщност. Да. Защото... Що си нещастна? Нямам панда. Аз имам панда, обаче не правим. И не е истинска, за жалост. Някой иска ли да ми подари панда за рождение ден? Ще ви бъда много благодарна. Много ни е тъпо в момента, всъщност, да. Нямаме въпроси, няма какво да правим. И да. Ядем шоколад. Ядем шоколад. Аз съм Ивка. Аз съм Иви. Казвам Иви. И да. И какво правите? Питаш админите. Да. Те Интересно. са много анонимно секси. Йо, не. Не като оня. Едно време просто почнаха ме дразнят. Мен не тези, които ги задават. Ми, се даде и аз това. Дори един път бях забелязал, че ви се повтарят въпросите. In your face. Защо тъпите админски въпроси са толкова тъпи и стават все по-тъпи всеки ден? Да, смисъл има някой нормален, ама е рядкост. Аз много обичам Емилия. Ма няма да я казвате. Тя ни ничува. Вижте, има... О, да, аз не чувам. Има стена ни ничува. Да. Аз много обичам. Прекалено много. И аз много обичам и Велина, уважавам я, обаче не й казвайте. В смисъл може да й кажете, защото тя в момента не ни чува от тази прекалено голяма стена. Да. Нищо, че я докосва. Има много яка стена. Направена е от чисто злато. Да, имаме златни ръце. А сега имаме и шапка между стената. Разкарай тази шапка на този Нека! тапанар. Тапанар е Габриел. Излага го, че разставих на една стайга на колело. Заслужаваш си го, Габриеле, съжалявам. Окей, чао, ще ми. Приличам на някаква бомбанти. Добре, знам. Да. Ето. Чао. За Бога спри.